подкрепата на Фицпо. Протинови барове. Отново поколение. Ето че два дни след като започнаха супер сериите трети сезон, съвсем нормално идва четвъртък и започваме с Фицпо Супер Плюс. В днешния епизод ще ви разкажем как Боги и Добриела ще се подготвят за тяхното първо състезание, първо съвместно състезание. Знаете, Боги 7 години вече не се е качвал на сцена, а на нещо е за първи път. Вижте ги тях, нека те да ви разкажат повече. Причините да избера това състезание са няколко. Аз, както хората знаят, имах желание да се завърна, да се състезавам отново. Но затова ми беше необходима някаква помощ, някой човек, който с добавки да ми помогне, евентуално някакви финансови средства, освен добавките, ако се намери. И тъй като края на юли месец вече оговорихме с фирма Impact от Англия да ми помагат за добавките, по-късно се намери българска фирма, която да ми помага в голяма степен с храненето. И прецених, че разгледах календара първо на състезанията. За България не се чувствах уверен да се състезавам толкова скоро, защото имах 7 годишно прекъсване и все пак съм изградил на някакво име, имал съм някаква форма, която е била добра, прилично добра и не бих си позволил да отида в по-лоша форма от това, което е било преди. Затова не исках да рискувам, плюс това имах около 2 месеца за подготовка за състезанията в България. Реших да разгледам тези в Англия, тъй като и фирмата е английска Impact, която ни изпраща добавките. И разгледах там календара и търсих просто най-късното състезание в края на годината от една страна, за да имам достатъчно време, поне 3 месеца за подготовка, се постига по-добра форма, защото в момента още не съм в най-добрата си форма, която съм постигал. От тази гледна точка избрах най-късното състезание, което в случая беше Sugars Classic. Втората причина е, че след толкова години отсъствие, 7 години, не се чувствам и уверен за някакво голямо състезание, както вече споменах. И исках някое по-малко, а то е частен турнир, който е в края на годината, по-малко известен, по-малко посещаем, въпреки че в Англия забелязах, че са доста посещавани турнирите, имат всеки месец различни турнири по културизъм, не е като тук. Там постоянно се прави, има много участници, но исках да е просто някой по-малък, за като първо състезание, като въвеждащо вече, да се сравня как съм, да видя каква форма най-вече за себе си, да се видя какво мога да постигна, преди вече да отида на по-големи състезания. Същото и за Доби се отнася. Тя до сега не се състезава. От друга страна, по-малко състезание, да видим как сме, как стоим на сцената. Без да бързаме, се хвърляме на нещо голямо, нали? И да не се представим добре. Откакто тренирам фитнес, винаги съм искала да се видя на сцена, да изпитам това чувство, тази тръпка. И така след запознанството ми с Боги, реших, че е настъпил момента. Като за начало и не само като за начало, мисля да съм да дам 100% от себе си, както в тренировките, така и в диетата и да следвам стриктно това, което Боги ми казва. Днешният съвет на Фицпо е да не използвате форумите като основен и единствен източник на информация. Разбира се, форумите са място, от което може да научите много, но едва след като можете сами да отсеете всичко това, което е абсолютно излишно и невярно. Така че следете форумите, но се интересувайте много повече от списанията и образователните сайтове като нашия. Като за начало, аз сега не спазвах режим. Хранил съм се основно с извара и чак сега вече започнах да гледам какво количество белтъчини приемам, въглехидрати да следя. Някакво начало да видя как вървя. Забелязах, че сега първата седмица тръгнах доста бързо да свалям килограмите, да чистя, само като си оправи храненето. Може би при мен лично ще изчакам малко с чистенето, няма да бързам, ще гледам да си оправя слабите места, които съм и последния месец ще наблюдам на чистенето, понеже имам бърз метаболизъм и чистя доста бързо. За нея аз мисля, че тя има малко неща да се променят, основно ще трябва малко да изчисти. Все пак тя ще ходи на жени бикини, няма да ходи на физика, там където си искат много мускули.
Тя горе-долу има необходимите качества, просто малко изчистване трябва при нея и позинга да се тренира, да се види как се позира точно в тази категория. А за подготовката, както си споменах, имаме фирма, която само в Англия, отскоро от около една година произвеждат продукти. И сега започнаха да ни изпращат на нея, сега от съвсем скоро и пратиха продукти, и на мен от вече около 2 месеца. Изпращат ни своята гама продукти, които имат, които да ни помогнат във възстановяването. Също така с тази фирма са свързани и Spartans, които имат тениски в Body Constructor. Те са свързани с тази фирма Impact Nutrition, така че може да се каже, че те участват в това нещо. Също така при мен вече, което не е за двамата, както са добавките, има една фирма Triano, която произвежда мебели за баня. Там се запознах с собственика и предложи да ми поема по-голямата част от разходите за храна, което, разбира се, е много сериозна помощ, като си има преди, че аз минавам вече над килограми, 200-300 грама месо на ден нагоре и излиза доста скъпо. Тренирам от 5 години и реших да се състезавам, след като Богомил ми предложи. Преди това винаги съм искала да изляза на сцената, но бях решила това да стане след като завърша образованието си. И нещата се случиха много бързо, той ме потърси и така. Без да мисля много се съгласих, защото винаги съм го искала. Надявам се като изляза да покажа възможно най-доброто от себе си, да изляза в най-добра форма и да се класирам възможно най-напред. Аз съм оптимист за това, което предстои. Също вярвам, че тя ще се класира добре. И искрено се надявам и вярвам, че това ще е началото на нещо много по-голямо. Надявам се 2016 година да започнем още от пролетни състезания и да започнем да постепенно да се подобряваме двамата и да вземем всичко, което можем като медали за напред. Но тогава много работа ни чака. С подкрепата на Фицпо, протеинови барове от ново поколение.